Здравейте хора в първи епизод на Bomber Friends. Ние сме The Brothers. Здравейте и от мен. Днеска ще играем една нова игра. Надявам се играта да ви хареса. Почна игра. Да, почнахме играта. Така. Да видим сега как ще се протекат нещата. С тия работи. Абе, тия работи ги нямаше едно време, когато аз играх тази игра. Ама нищо. Хоп. Хо. О, то виж какви бомби слага. Пах тяките. Къде яйца са? Ще да се самоуби го пак. Упс. Чай, че аз ще да се самоубия за малко. Виж го, той слага по 10 бомби. Кой убиха, бе? Бе. Още не сме започнали и те взеха да измират. За малко. Той нещо много шибано са го направили, между другото. О, то там ще те приби. Няма. Виж как ме прицака! Казах си. Убиха ме, той би. Бе. Его, сега я ще играя. Уоу. Че ти не играли миналия път? Не, аз излезнах, защото мислех, че ще почваме нова игра. Да, пък толкова стана. Бе. Аз само плюс 9, тия плюс 61 и отгоре. Аз само плюс 9. Гледай, човек, тук сега някакво... Тая игра никога не съм бил добър на нея. То и аз по принцип. Не, пак ще си бил по-добре. Беше по-добре от мен. Да. Едно време играх. Едно време много играха. Ама, едно време. Колко са от различни отбори сме? Да, бе. Аз не знам кои са различни отбори и кои са еднакви. Защото са червени и някакви си там други. И сини. Да. Той дед много играй. Да го имам в токмака. Чакай, бе. Майко. Той е много добър това, бе. Той е бая здрав. Да. По колко бомби спава. Виж, ти ме разтакова. Ес! Победих! Той се самоубител. Колко ми даде? 68, ес. На мен 37. Пак добре. Пак ви даде много. Виж го, той е голд. Той нещо златно. Виж това оператор долу. Виждаш ли го? Бах ти якия. Ще аз се самоубия. Аз се самоубих. Не видях, че моята бомба гръмна. Бе. Оф. Я сега. То пирата някакъв як изглежда, бе. Те сега ще го убият. Не. Той е много здрав. Кришо, дето е до тебе. Ще го бия и сега. Виж това пък сам ще се прецака. Как върва бомби тука. Ще да го прибия. Че съм по-далеч от това бомбиче. Гледай как гръмна до тебе тази бомба. Да, бягай. Той като миниш през тия духчетата. Чакай, аз ще ги разтаковам. Ще ги омагьосвам. Той им прави нещо. Пак умрях. Те ли умряли? Какви сте спрейове? Кои спрейове? Той са за... Не знам, за какво бяха. Мисля, че като го поставиш като... То пак ли победи, бе? Да, бе. За какво съм пак последен, бе? Аз на мен ми даде 37. За какво сега съм последен, бе? Не знам, бе, Кръщо. Бах ти умря преди мен. И аз пак съм последния. Да, ма. То пък Кико идва към мен, виж го, бе. Самоубих се. Що, бе? Но, не знам. Тук пари ми да, бонусчета, работи. Вземи то Кико. Виж го какъв е тъп то Кико, бе. Видя ли го, бе? Фана си от тия. Аз ще ги убивам тук. Не мога да избягам. Той не уби тримата то. Сега, ай го Ники колата и давай. Пак ред. Явно наистина сме на отбори. Да, виж, той има сини и червени. Да, Его, сега тия победиха. Ние сме... Значи Кико е от другия отбор. Не?
Аз съм от сините, нали? Аз съм от... А, не, аз съм от червените. Аз съм от сините, аз съм с по-силния. Ага. Чакай, къде съм аз? Аха, ето ме. Значи, разбрахме, значи, какво става. И аз викам за какво става. Аз дигнах такова, май. Опа. Но толкова колко работи раз такова. Той е много добър човек. Много играе. Много бомби поставя. Мизерен е. О! Кой ме уби, бе? Що бягаш, Кръщо? Абе, та пак заради тебе бягах и си отидах при бомбата. Ама за какво заради мен? Ами, що ще Кой минеш биха през мен? червените? Равни ли? Уоу. И пак 38 медали. Аз съм вече И мажор. пак съм последен. Пак само седем. Мажор. Майор се казва, та пак. Сега трябва да убием и двамата ли? Абе, ви за какво винаги сме от различни отбори, бе? В смисъл, миналия път Кръщо беше от моят отбор, сега Не ние... е вярно, бях пак от той. Те ли? За какво го взех той сега да ми е лош на главата? Да ти е лош на главата. Това може да се самоубили, бе. И тримата! Бах ти. Как се измъкна Кико, бе? Ред победиха, бе. Бах ти. Измамна работа. Пак ми даде много. Бе. Даде ти 9 и се радваш. 19 ми даде. На мен пишеше 9. Те ли? Да, да, Явно се обърка. Явно гледаше другия. Не, точно те гледах. Те ли? Явно, не знам. Сега да видим. Та игра няма как да загубим. О, как в един отбор сме. Те ли? Айде да ги пръснем тия. Бягай. Айде да ги пръснем тия и се самоубих. Браво. Сега аз трябва да ги бия. Тук. Не би ги. Бах ти. Ами, що моята бомба не гръмна? Имаше на този Кико бомба и не гръмна. Не. На мен даде 2. На мен 4. На това Марио 0. Те не играят. Айде да ги бием. Този път съм с Киков отбор. Ужас. Чеч, забрави да се... Значи ние примерно може да сме от един отбор, ама може да се убием. Ето и бахте тук. Като цяло. Тъй. Бърчо. Чакай гледам да не се прецаквам пак, че. То твой се самоуби. Става тук. Абе, как ги спамята и тия бомби, като не го цъкам? Не знам. И синя ние победихме този път. Сега ще пипе главата, ще питам. 57 медали този път. А той нещо много далечено ми се струва. Дали що сме 8 човека? Те за какво излезнаха тия? Пак ли не сме от един отбор, Кръщо? Сега пак съм с някакъв токмак. Къде се криеш само? И с теб май няма се убием скоро, бе. Сега не знам коя бомба ще гръмне, бе. Как ме уби? Разбих там тук. Ти сте с Кико в отбор. Чакай, бе. Спаси се. Някой те зарази. Ти май беше, а? Не, виж къде ми е духчето. Ето, там е чак духчето. Не. Аре, Кико умря. Почна да се затваря той. Бягай, Кришо. Бягай ти, ако те затвори, той умираш пак. Тя Викстър, Кико те заразя. Победих? Победи, бе. Вау, чудо. Сега май ще сме аз и ти в отбор. Колко точки ми даде? Сега ще кажа 71. Охо. На мен даде Станах 11. сержант, между другото.
Аз съм бил с Кико в един отбор, той ме заразява. Чакай, къде съм? Какво? Ние сме в един отбор. Его Ай, този Кико. път да ги бим, а. Сега му певата. Ай да ги бим тя. Не, фак. С мен обаче като си в отбор, та маска човек, знаеш колко трудно се пада, то как е имал. Ате, заразявай, заразявай. Ако заразиш и другия. То май ще умре. Убих ли то? Убих ли то този път? И двамата! Равни! Стига, бе! Я на мен колко точки? На мен 72. На мен 44. О, ес. Добре. Въпреки, че можехме да ги бием. Ама нищо. Тъй... Сега с кой съм в отбор? Пак с теб. Те ли? Да. Аз стоям... Ами, те двамата са тук отдолу. Сега ще трябва да се бием с тях. О, той пари ще ми даде. Опа. Само не умирай, че аз съм много слаб. Умрех. Стига, бе. Бях се запушил. Сега трябва да ходя. Включих някакво постижение, плей, нещо си. Те не... Той Кико се самоуби. Аз ще го заразя. Той Кико се заразя, а него и тейч. Той това не заслужава. Да, Виж го, той става тъпа каска и става тъпа. Мен ме уби, аз съм дух и ме уби. Няма че сега пак ще се Кико. Как те гони? Ей, Кириле. Виж! То. Да го блъсне автобус. Дай 44. Кико има най-много победи, 7 победи. Аз нямам победи, сигурно. Аз съм срещу вас. Аз съм с Кико. Ужас. По-лошо нещо не може да ми се случи. Не мой. Кирил мой да умре. Кико. Направих само жертва тук. Самоубих се. То нямаше къде да се скриеш. А те да заразяваме Кико. Аз преди това отивам. И аз отивам преди. Спечелихме. За какво? Защо отбихме? Не, виж, вече има 8 победи. Да, аз имам само 3. Бах. Аз имам 4 само. Аз като цяло... Пък той има само една. Пък има най-як герой между. Тук най-яки стават битките. Между другото. Аз съм с Кико. Ужас, съжалявам. И аз се съжалявам. Ма нищо. Аз ще дойда, ще се бия с вас. Тук с Кико и... Тя гръмна! Аз тогава тръгнах. Тук, бе. Момичкото, че го разпа. Той ще се махне. Абе, тази бомба как? Тъпи бомби, отивам да заразявам моя. Не моя, ми другия, чуждия. Заразил го да поставя постоянно бомба. Бах ти тапака. Победихме. Само 9 ми даде. На нас по 43. С знамени на Кико. Те, сега къде сте ви? Аз от кой съм сега? С то от другия съм. Какви с тия работи дед ги дава, бе? Кръщо, ти си с Кико. Нямам късмет. Фак. То много приба.
Как ма хвана? Не знам. Та игра е приебана, човек. Бихме. 50 ми даде. На него 76. Вече имам 6 победи. Изтръпна ми ръката вече. Няма как. Аз съм с Кико. Аз съм 100 дни дъгавя. Ще го ебав. Тук мака. Браво, Гупендер Гламов. Глед, човек, около мен има само такива Той умря, между другото. да ми е лошо. Абе, надолу! Гледай, защо покрай мен само такива се спамват? Колко ми даде на мен сега? Само 2, гледай. На мен 3. Мен ме пуска с някакъв пълен аутист, човек. Той е толкова прост. Тъпя. Какво да направим ние? Викам да направим последна игра, да спираме клипа, че стана 15 минути. Виж. Самоубили са, бе! Абе, човек, той не съм истина, където искал. С тия работи, дето слагаш Човек, мазък виж с теб. как си застанал, няма място за мен. Ага. Чакай. Той как иска да ме самоуби. Айде, Кико умря. Пак май се съвти Гледай, стъпусна. гледай, като е от другия отбор, само печели, а пък като е с мен, само губи. Даде ми 40. А за кого винаги на него му дава повече? Крис, той мина. Да, бе, на мен само по едно ми дава. Не, бе, говоря ти. Абе, знам за какво ми говориш. Добре. Този път сме аз и Кико. Виж, не ще ми пусне В бомбата. За малко ще да съм. Сте отровните, бе. И сега трябва да завръщам половин час. Бързо. Бързо ми дай щита. Тъй. Сега да видим какво ще стане тук. Ще бъде интересна играта. То много се спасява, бе, човек. Аз с Кико ли съм? То Кико да вземе да ми помогне ли малко тук? Не. Той ма запуши. Айде, Кико, почуй в мир. Айде, победихте. Ще биете? Да, да. Сега ще запуши. Айде. Стига, сега този път ще таковаш. Какво ще такова? 43 само. Аз като загубя ми дава по едно, на вас по 21, по 13. Айде, ще изиграем още една игра. Да стане 20 минути. Пак съм с Кико в отбора. Да се радвам, поне не съм с другия аутист. Нали? Ако беше ме оцелил той тинти. Сам се набутах. Бе. Тая игра ще загубя. Зависи. Кико не го уби и двамата. Чай да те заразя поне. Стига, буклук. Виж, аз не ходя на там. Махни се, бе! Но ти дета заразявам, ходиш на обратната. Махни се. Имаш друг. Почна да загражда. Браво, Кико откъде мина? Това те зарази. Пък е от твой отбор. Айде, равни. Той е простак. Гледай го колко е прост. На мен даде 13. На мен 63. Колко ти даде? Не дей се прави, цяла игра на мен ми дава по едно. Кришо, от един отбор сме.
Браво. Един умря. По-хубавото и няма. Еми, супер. Виж, тя сега ще ме трови там. Кой знае какво ми е недъговостта сега. Ще ме трови, бе. Въпреки, че е много яка скоростта. Хайде да го бием това вече. Искаш ли? Ай, победа. Айде. Добре, хора, това ще е от клипът. Надявам... 72 ми даде. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако така, харесайте, абонирайте се. И ще се видим в следващия клип. Чао!